Здравейте! Започвам отново да чета от книгата «Изкуството да се живее» с подзаглавие «Етика на достоинството». Тази книжка в хартиения и вариант. Аз сега правя аудиокнига и стигнах до 35-ти въпрос. Пречим ли си понякога? Чета. Казаното не означава, че съм безпределен оптимист. Оптимизмът по принцип ми е непонятно умонастроение заради колосалната му наивност. Ако разбирам, ако съм изпълнен с разбиране, ако на тази основа се държа съвсем естествено, то тогава никому не мога да преча. А и на мен няма да ми пречат, стига да разбират, да са проникнати от подобаващо разбиране. Ако се разбираме, не можем да си пречим. Ако си пречим, значи не се разбираме. Доколкото си пречим, дотолкова не се разбираме и обратното. Изглежда така стоят нещата тук. Това особено добре личи при разговорите, които водя с другия, с близкия ми човек. Пречки, в кавички, при разговор са възможни само в моментите, които възниква неразбиране, недоразумение, недоизясняване от нечия страна. Някой може да ми пречи и когато не разбира, че в неговото присъствие в този момент не е желано. Тоест, че аз с увлечение се занимавам с нещо, а той ми се натрапва и разваля удоволствието ми. Но все пак не бива да се забравя, че човек е приятел най-вече на себе си. В скоби, поне така трябва да бъде, макар че мнозина са в раздор най-вече с себе си, затваряме скобите, и затова е възможно и най-добър приятел да развали неприятността. Затова е възможно и най-добър приятел да развали приятността, породена от пребиваването ми насаме и от заниманията ми с самия себе си. Но общо взето, в сблъсъка на две приятности не може да се породи неприятност, а само по-малка приятност, която все пак е за предпочитане. Приятелят ми е приятел за това, защото с него ми е приятно, на него също предполагам му е приятно с мен. Това цялото изречение беше последното в скоби. С неприятните ми хора непрекъснато възникват какви ли не пречки, понякога някои от тях са направо непреодолими. Това е показателно. Усещането, че си пречим, е симптом, че до мен е един неприятен ми човек. Колкото по-малко си пречим, толкова по-малко неприятен ми е човекът, с когото общувам. Смятам, че междинните чувства, в кавички, са нереалистични. Не може с някой наполовина да ми е приятно, наполовина неприятно, отчасти приятно и отчасти неприятно. Аз съм привърженик на чистите състояния и настроения. Това означава, че не признавам хибридните чувства и смесените настроения, към които всъщност са признак за отсъствие на честност, навлечение към яснотата. Те са и компромис с душевната чистота и принципност. Според мен, човек трябва да се отдава изцяло и без остатък на чувствата си. Другото не е достойно. То е признак на душевна мизерия. Вярно е, че животът не ни предлага подобна чистота, че той е многолик и сложен, но това не ми пречи да изисквам от него нещо повече, т.е. да се опитвам да му придам нещо от моя характер, от моята личностност. Нали все пак става дума за моя живот? Не си преча с хората, които са наясно с моята личност и чиято личност за мен не е непроницаема загадка. От такива хора аз не изисквам нищо повече от това, което те са. Не се меся в тяхната суверенност, в тяхното свещено право да бъдат каквито си искат, а те ми отвръщат със същото, ние взаимно се признаваме и ценим, такива каквито сме. Ако някой се опитва да ме наставлява, то това означава, че не ме разбира и признава за личност. Ако пък се опитва да ме води, с това ме унижава. Аз, както и всяка истинска личност, държа на достоинството си и не мога да се примиря с пречки от такъв непоносим характер. Смятам също, че обстоятелствата не могат да бъдат пречка пред хората, които се уважават и се отнасят един към друг с доверие, с симпатия.
Такива хора могат да надмогнат всяко обстоятелство и всяка пречка от подобен външен характер. А аз самият съм привикнал да стоя над такива, над обстоятелствеността в моето съществуване. Затова от обстоятелствата и в скоби и оправдаващите се с тях хора, всъщност зависещите от обстоятелствата в скоби и оправдаващите се с тях хора, всъщност са несвободни. Те са склонни да прехвърлят собствената си вина върху безличните обстоятелства, мислейки си, че така надхитряват живота. С това обаче те лъжат само себе си. За свободния човек всяко обстоятелство, дори и най-неблагоприятното, само е предизвикателство пред неговата свобода, проверка на това доколко е предан на свободата си. Свободният човек чрез свободата си е в състояние да дирижира своите обстоятелства, с изключение на фаталните, на свързаните с природни закони, например смърт, болест, слабост, катаклизмите в света, в който живеем, затваряме скобата. Такъв човек до известна степен самостоятелно прави обстоятелствата на своя живот, включително и част от изборените. Например, ще живея толкова, колкото ми позволяват моите навици, свързани с съхраняването на здравето ми, т.е. на отредената от Бога жизненост, вложена в моето тяло и душа. А това дали ми пречи моя характер или пък моята личност е въпрос, лишен от особен смисъл. Ако нещо от личността ми се окаже пречка пред съществуването, което искам и свободно съм избрал, то това мигновено води до елиминирането, до изхвърлянето му от моята същност и душа. Ако аз не се харесвам, то ясно е, че ще употребя цялата си сила, за да постигна онова, което искам и харесвам. Защото ако продължавам да се примирявам с това, което не харесвам, значи съм загубил свободата си. А това е вариант, който кардинално съм изключил от своята житейска философия, базираща се върху принципа на свободата. Това обаче съвсем не значи, че съм идеален. Аз продължавам да живея с толкова свои недостатъци и слабости, но ги търпя, защото те не засягат и не разклащат принципа и фундамента на моята обща нагласа спрямо живота, спрямо съществуването, което харесвам и от което няма да се откажа. В скоби, впрочем, а пък слабостите ми нима не ме правят и по-човечен, по-своеобразен. Ако сме без недостатъци, то нямаше ли да станем и по-еднакви, си реч, по-скучни? Затваряме скобата. Та нали в свободата ми влиза и възможността да търпя своите недостатъци, правещи ме колоритен, в кавички, не така стерилен, безжизнен, безцветен, сух и прочее. Идеалността в най-често разбирания смисъл, в скоби, да нямаш никакви недостатъци, в кавички, да си толкова съвършен, в кавички, че почти да си свършен, пак в кавички, затваряме скобите, е разсъдъчна представа. Значи идеалността в най-често разбирания смисъл, махаме това от скобите, идеалността в най-често разбирания смисъл е разсъдъчна представа, докато животът и самата жизненост са сила, съществуваща с слабостта. Те са едновременно излишък и недостиг. И ето защо, бидейки верен на живота, а значи и по възможност най-жизнен, естествен, спонтанен, аз не се лишавам от своите недостатъци, които ме правят именно човек, а не ангел или бог. И ангел и бог в кавички. В скоби, онова, което не го мога, не го и искам, това, че около себе си непрекъснато срещам толкова хора с съзнанието на фалшиви богове, в кавички, съвсем не ме задължава да искам да бъда като тях. Нещо повече, такива хора просто ме отвръщават. Затваряме скобите.
В този смисъл и моите недостатъци, както и недостатъците на човека до мен, когато харесвам, не могат да бъдат пречка. Те просто подсилват нашата жизненост, нашата преданност прямо живота. Те внасят и толкова допълнително очарование в него. Та нали, ако бяхме ангели в кавички, съвсем скоро щяхме да си доскучаем или умръзнем. Ангелското в кавички е дреха, в кавички прекалено тясна за човека. Или прекалено широка по-скоро. И в двата случая тя не му е помярка. Така, това беше текста от книгата. Сега може много да се говори. И аз, четейки си, помислих следното. Вижте, тази книга съм я писал преди повече от 20 години. Аз съм бил по-различен тогава. Бил съм значително по-млад. Я да видя коя година беше. 2003-та е издадена някъде към 2000-та съм я писал, или 2001-та някъде там. Имам спомен, че я написах за 2-3 месеца тая книга. И така с огромно, как да кажа, настроение я писах. Идеята ми беше да предизвикам младите хора да се замислят, моите ученици, да се замислят върху тия, така да се каже, екзистенциални въпроси. Въпроси, свързани с съществуването на човека. Всеки човек трябва сам да ръководи съществуването си, изхождайки от свободата си. И да разбира свободата си, да не се отказва от нея, да я практикува всекидневно. В тия, ето, простички отношения към другия човек, как общуваме, как се гледаме, как разговаряме, какво правим, пречим ли си и така нататък. Тия простички неща, на които не обръщаме внимание. И сега за мен е много интересно, аз, разбира се, в тия години много пъти съм поставил същите въпроси. Никога не съм карал младите да разказват какво пише тук. Аз съм ги питал, ти какво би казал по този въпрос? Ето, примерно, този въпрос, който до сега четох, въпроса беше, пречен ли си понякога с друг човек, като си влязал в отношения, дали е приятел, дали е приятелка, дали това са подробности, полът и така нататък. Това са отделни неща. С един друг човек да се разбирате така, че да не си пречите и да се, така да се каже, да се допълвате и да си създавате нужното настроение, да си помагате и прочее. Само че ние тук говорим за така принципните неща, а подробностите ги оставяме, защото ако тръгнем по тях да разсъждаваме и конкретни случаи, нали, ще стане много дълго. Опитваме се чистата форма да намерим, нали, същината, смисъла да се доберем. Цялата работа е така, принципа да схванем. И сега за мен е много интересно какви неща съм написал и на мен ми звучат сега, как да кажа, по един нов начин сякаш. Защото това нещо, как съм го писал, съм го и забравил, нали? И сега интересното е, че бих го написал по съвсем друг начин. Минали са много години, опита ми е друг. И разбиранията ми. Вижте, човек общо взето си остава същия в продължение на живота, но има нещичко все пак си. С годините се променяме. Сега, някога има един такъв въпрос. Мога ли сега, примерно, да седна да преработя тая книга, да я направя по-хубава на стари години? Вече съм на 64 години. А тогава съм бил, да речем, на 40. Около 40 години съм бил. Значи съм я писал на такава възраст. Все пак зряла възраст, не съвсем младежка. А ако съм пък 20 години по-рано съм я писал, вероятно щяла е да бъде съвсем по-различна, но тогава не съм имал и идея за такава книга. Та, на стари години да преработиш една книга, писана преди години, е недопустимо, защото аз ще разваля всичкото това.
Аз бих могъл да напиша нова книга по същите въпроси, но тази не бива да пипам, да я усъвършенствам, да я допълвам и така нататък. И сега тия устни допълнения, които правя, са нещо, което в някакъв смисъл е излишно. Даже би трябвало, понеже имаме, ето, горе-долу съм около средата, нали виждате? Значи би трябвало май да се откажа от всякакви допълнения и по-бързо да изчита книгата, защото ако след това, нали, виждате ли колко, така да се каже, ми се открие една истина в процеса на работата, че не бива да правя дълги допълнения, защото аз, стремейки се да допълна и да доизясня, а може би развалям нещата. Но не пипам, виждате, изреченията, а допълвам накрая. Все пак това е нещо като компромис. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!